Започваме с интервюто на Станимир Крумов. Ау! Няма действа! Колко пак таца? Ау, това е чита. Чита. Пак таца! Боксия! Нинджа! Къде Станимир Крумов? И Станимирчо. Ке паса, Станчо? Ке? Passa? Nada bien. Más o menos. Ах, майка, Патита. Това е пшенична. Къде си? Пак таца. Това е бат Станчо. А това Оле, Тита. Маци. Тита. Тита. Майк чел. Майк чел. Мале, как се напасках направо, ще откача. Търдъдъм. Дъдъм. Боже. Каре се, ще откача. Каква снимка е така направо клипуем ли поне с двата? Ще гляс, бе. Че? Това е китайца! Разбереш ли? Това е колко тичинка, какво става? Обичаш ли, бати? Колко? Добре. Станимирчо.